Искате нови хитови игри и то на добри цени? То enneba.com е мястото за вас. Използвайте код CRAZYR за 3% отстъпка и така ще помогнете изключително много на мен и канала ми. Здравейте, мияци! Тук е CRAZYR и време за нов епизод на Brawl Stars. Имаме изненади от Supercell. Скоро те раздаха такива като подаръчета, вчето ми спанаха нов герой и нов скин. Сега ще ви покажа кои са. Естествено имаме няколко ново модове. Така, добре, цак. Добре, идеално. Имаме Present Plunder и Escape Velocity. Това не знам ли съм го видял като карта. Уй, Ghost Point. Добре. Кул. Apple ще избера Gem Grab. И, че по-то си вземем какво имаме. Имаме малко такива. Тъпочета, добре. Ху, дай изберем герой. Имаме Биби. Ойе. Така. Сега, обаче преди да почнем Gem Grab на Escape Velocity, дай да отворим кутийки. Може да спаме още нещо, кой знае. Така, добре. Помпай, здраво. Помпай, здраво. Давай, мешки. О, нов герой! Е, не, брато! Джини! Е, васиякото! Ха-ха, добре! Добре. Ми густа. Още един... Брато! Не мога повярвам. Итара! Ужас! Това е най-голям късметлийски ден. Стига, брато! Не мога повярвам. Добре. Биби, мале. Ужас. Това никой би го очаквал. Уйти, аз нямам късмет с отваряне на кутии. Смятай, брато. Още малко вярвам, наистина. Това вече се повтаря на всичко нещо, ама не очаквах, че отворя два героя в един анбоксинг. Добре. Цак. Айде още 5 кодики ми остават. Айде, андале, по-бързо. А, няма повече две, и сега една голяма. Кой ще спадне от нея. Добре. Найс! Доста добър анбоксинг. Нали, котки? А тепе се млати отзад. Найс, не мога повярвам, наистина, брато. Добре. Айде. Кевин МФ, ФМ и Артър. Чуле, пожи малко разплет към жената, бе. Куцай, куме. Мистер Бетс, това да не е някаква подобна към Харли Куин. Към Мистер Джей. Гледай го. Къде че вътре? Почти. Бе, сега не се представя много бе като Биби. Почти. Те ми ще трябва да я ръцъкам просто малко Биби и ще стане по-добре. Какво цъп пардоса. Ей, Манго. Бегайте се. Ева. Браво на Кевин. Кевин, не дей! Кевине! Браво, Кевин. Good job. Can't touch this. Та-на-на-на. Double Token Event, майко. О, вече аз имам много Double Token. Майко. Въх. Сега, да, подсъкаме... Present Plunder. Знам всъщност какво се прави. Трябва да къда чуждите подаръци. Добре, нека това бъде. И да, пробвам някои новите ми герои. Джинито. Айде, Джинито. Няма време на теста, направо се хвърлям в играта.
Чакай бе. Да ми време. Айде бързо, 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 джини! Няма ми пипаш подаръците ви! Браво на джинито! Толкова да гледам този барел, интересно. А, шит. Къде ще взимаш подаръци, бе? Ей, манго. Мангуста. Това, Михаиле, ще пазим. Браво на оля. Добре, добре, добре. Пробваме джини, джини ми харесва. Нека видим Showdown Duels на Ghost Points. Тук ще пробваме Тара. Не, няма пия, че пак ще ме сецне. Да, по сега за позакона на Мърфи ще ме сецне като пия. Найс. Айде, таква кинг. Ой, ти си с Биби, найс. А, ма това няма ни точи кръвта. От аз това, он имал с кето беше на Хелни, кога беше кето карти, кето точи кръв. Не го играх. Дарина. А те питам, какво обича да правиш, как се казвам. Ешпа, ешпа, ешпа. Ешпа, ешпа. Таква, такна, потепи го. Браво е таква. Музиката е яка, кефим. Айде, Дания. Айде бе, Дания. Маля бе, Дания. Спокойно спа това си те, Дания. Еми, таква, какво чакаш там? Сето те пах. Айде бе. Ще го спечелим. Та-там-там-тарам. О, е, таман. Таман там две кутии. Айде бързо, Ваня. Ваня и Маша. Това е консерва снаци, аз съм трамвай. Very good. Браво бе, Ваня. Ще идем за... Ето. Не знам, що цееше тиката. Браво. Браво на Мокио. Мокио е добре. Не рискувай. Няма смисъл. Дали го, айде бързо. Айде сега ни хилни. Маша. Или Ваня. Ваня. Ваня, пази се, Ваня. Ваня, две шоко напаш, Ваня! Браво, бе! Какво е робот? Ваня! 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 Ваня, трябваш ме хилнеш, Ваня! Ваня, бегай! Работа ме е такова. Работа ме е пицака. Нищо. Аз си чек май точкаци. Тара нещо не ме е скефи особено. И сега ще разцъкаме с нови скин, който има. Може познаете на кой герой? Няма, може познаете. На Рико! Рикоше, шап шутър. Айде. На какво да играем, какво да играем? Айде на Хайс да пробваме. Айде Влад и Кро. Айде, сме ниско.
Кой ще нападаш ти, бе? Кой ще нападаш ти, бе, Манго? Манго! Кой ще нападаш ти, бе, Манго? Добре, сто път му те паха. Давай, Биби! Хай, Биби, спиш ли добре? Девета малко е. Давай, дай, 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 дай. Бити голд. Моля ви. Моля ви. Браво, бе. Ай, сега всички на ръж. Найс. Пуцай, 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 куме. Пуцай, куме. Те няма успеят. Е, това е. Е, това е. Е, това е. Влац, браво, Влац. Good job, Влад. Добре, на Рикоше скина на този Мекефи. Обаче ми се цъка още една игра с Биби. Пици Биби Мекефи. Няма пак. И ще пуснем на Бробал. Айде. Та-тан-тан-таран. Давай! Бич. Скил на малко, няма нищо против. Дай, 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 сега убийте този. Браво е, браво е! Браво е! Baby, buy somebody order a knuckle sandwich. Watch it, nerd. Hey, Michael. Is perdušini kome? Davi blitz, blitz, bigaj blitz, blitz. Mr. Bat wants to play. Blitz, čekaj. Трябва да задържим хора. Хора. Давай, Манго. Не бе, хора бе. Влад, Влад. Къде беше Влад? Манго! Манго! Къде ще бягаш ти? Шайса! Не, нещо виждам някаква тактика. Е, това не беше чест. Това не беше чест. Нищо. Добре. Пак доволно. Дай да се твърни кутийките и да приключим този епизод. Айде, давай. Това цяко ми спадне още един герой и ще пукна. Джемчета, добре. Хабиби, хабиби. Добре, най-ци това, че този епизод тествахме Биби, Джини, Тара и скина на Рикоше. То също е после искам да го бива в действие. Голям късмет в това видео. Хареса ми, надявам се и вас ви хареса това видео. Ако да, оставете лайк, коментирайте, споделете с приятели и най-вече се абонирайте и кликнете към банката, ако желаете още таки видеа и много други. От мен, Крезия. Следващия път, чао! We'll be right back.